Имал дядо един козел чуден. Изпратил го с козарче на паша. То го пасло цял ден из гората. Докарва го по късна вечеря. Дядо козля отдалече пита: как си, козля? Днес добре ли пасе? На бял камък трева пасох, на сух песък вода пих. Тъй ли? Гладен си, значи? Гладен и жаден? Ах, за тази работа, козарчето, ей, сега ще накажа. Викнал дядо, набил и изпъдил козарчето. На другата сутрин дядо изпратил баба да напасе както трябва козля. Тя го пасла в трева до колене, поила го на извора бистри. На вечерта, щом се прибрали, дядо отдалеч запитал: как си, козлю? Как похапна днеска? На бял камък трева пасох, на сух песък вода пих. Пак ли, козлю? Пак ли се връщаш гладен и жаден? Виква дядо, ще набие баба. Минала нощта. На сутринта сам дядо подкарал козля. Напасал го с тревица зелена, напоил го с водица студена. А щом вечерта го докарал, му рекал: днес козлю харно се напасе, доволно се напи. Съвсем не. На бял камък трева пасох, на сух песък вода пих. Тъй ли? Заради тебе козарчето набих и изгоних. Баба и тя си изпати. Но аз и тебе ще науча. Ей, сега ще те заколя. Дядо жив медерен. Не, колят ме. Ама че работа търкам, дърпам, ноже не реже. Не, ще ида да го наточа. А козлю, уплашен само това чакал, скокнал и като хукнал право в гората, намъкнал се в зайовата колипка. Дошъл зайо, дочул глас отвътре: Клан, недоклан. Дран, недодран. Зъбите ми като тесли, рогата ми като игли. Дето стиснам месо късам, дето бодна кръв проливам. Ами сега в колипката ми страшен звяр се е вмъкнал. По-скоро да бягам, да се спасявам. Най-нещастното зайче съм аз. Защо плачеш, зайче дългоусче? Какво те тревожи? Не питай, вълчо. Звяр страшен в колипката ми взел, че се вмъкнал. Тръгвай с мене, аз ще го изгоня. Да вървим. Ама пак ти казвам, много е страшен. Зайо, нали това беше твоята колипка? Това беше, вълчо. Но чуй само. Клан, недоклан. Дран, недодран. Зъбите ми като тесли, рогата ми като игли, дето стиснам месо късам, дето бодна кръв проливам. Страшен звяр трябва да и бягай, зайо, да бяга. Бягам. Вълчо, и ти, зайче, бързо краче, къде така през глава сте хукнали?
Мето, да знаеш само, и какъв страшен звяр в колипката на Зайо има. Не вярвам да е по-голям и по-страшен от мене. Тръгвай с мене, Зайо, аз ще го изгоня. Добре. Май, това беше твоята колипка, Зайо. Беше, Мецо, но сега чуй, послушай се само. Кан, недоклан, дран, недодран. Зъбите ми като тесли, рогата ми като игли, дето стиснам месо късам, дето бодна кръв проливам. Храмовити, сигурно е звяр страховити. Бягай да се спасяваме, Зайо. Зима ще дойде. Колипка си нямам. Ще замръзна. Ще умра. Не дай плака, зайче, подскаканче. Пролет е още. Тъй е, Бръмбърко, но и зима ще дойде. Пък аз колипка си нямам. Ох, страшен звяр се вмъкна в нея. Спри да плаче, зайко. Аз ще го изгоня. Добре, Бръмбърко, за смях не дей става. Звяр е това, не проста мушица. Меса къса и кърви пролива. Той оплаши вълча и мецана. От тебе ли сега ще се стресне? О, ти не гледай, вълча и мецана. Те си имат месце и кръвчица. Затой бягат и затой се плашат. И не чакал, пуснал се Бръмбърко, промъкнал се в Зайовата колипка. Бръм, полазил по главата. Бръм, щипнал козля по краката. Бръм, забръмчал му под брадата. Що е това, дето ме намира, не оставя? Треснал козлю, огласил гората, префучал край Зая и от тогава никакъв го няма.